И какво става, хора? Аз съм ShadowBG и това е втори епизод на Minecraft PvP. Мисля, че това ще ми е оригиналният скин вече. Защото най-ми е кефи така, ама може да се ги разменям, тъй че да почваме. Ще играя в едно друго PvP, сега ще ви кажа. Това е LVSG. Да. Там понякога, не знам защо, ама става така, съм се логнал и ми копират скиновете ми. Копират ми скинове. Някой супер тъпко. Да. Зарежда. Ще играем сега Survival Game. Само да го намеря къде да. Survival. Ние сме в Survival Game, сама аз не знам къде се видя. Да видим. Да, Survival Game. Така, започваме след минута и половина. Ще сложа клипа на пауза и ще се върна след малко, да не ме гледате как чака. Така, хора, върна се. След 30 секунди започва мача и да. Тук са малко... Не са много хора, тъй че може да ми се получи този път. Кой да знае. Дано, защото тук виждам незапълнени места и това значи, че... почваме. И... Старт! Така. Бързо. Стигаме до честовете. Че аз не мога да стигна, много съм бавен. Демонти, работи, месо, меч, диаманти. Вече имаме за Diamond меч и така, запалка. И почваме си крафнем един диамантен меч. Така. Слагаме си броня. Опа, аз имам. И почваме. Няма да ми копира скина. Кыш. Чува, въз. Чува. Айде, ще ви взема. Той там си седи. Горкички ще го убием. Цъка си нещо. Айде така. Желая. Не сме добре. Смазахме ги. И сега. Да не ме изненада някой с гръб. Не? Добре. Ама хубави неща за име, честно казвам. Той ни дава от начало и брадва, ама... Не знам, що ми е дал такова. Близница. Да ги намерите къде са крият. О, тук някой са били. О, имам го туш. О, не, чакам на тези. Това тук. Въпреки че аз адски много обичам кучета. И стигнахме ли? Айде, бягай, че ще те изям, бой. Torta яди. Аз яди. Леле, да, къде ме стреля? Не стреля, нищо. Нещо ще има. Малета си идва. Аз идва. Леле, бягаме хора. Че ще ни изяде таз. Къш. Шиба. Аз ще бягам, защото то няма другаде къде да бягаме. Ще ни убие. Вече. Тази се тръгва. Не. Не.
Да. Не ме нападай, че аз съм опасен. Ще те пукна и ще гръмнеш. Честика. Виж. Тръгвам се. Това тук. Оле, как ще трябва да ядем? Ама би. Аз не мога да се опазя. Трябва ми пилешко. Котлинка. Каква толкова бърза? Ще ме направя тема. Чува. Аре ти, защо не мога да се взема меча? На две сърца съм. Така. Три минути до детнач. Аз съм на две сърца, ще ми убият от бой. Затова се махаме от тази незнайна човечка. Далече съм. Не искам да те нападам, защото ще ме опухнеш. Затова ще ядем пилешко. Що толкова бързо ни се хабят бутчетата и аз не знам, честно казано. Ще ни смажат на коста. Ето, виж колко бързо. Ядах сега преди 2 секунди пили. Та си да. И дай ли ми? Та се скри. Охо. Няма да ми стигне това пилешко. Така, сега сме плували. Така. Търсиме поредната жертва. Две минути. Майко. Търсиме някаква. Мале тази. Ще скриме. Ядеме пилешко, хора. Трябва да нападнем гръб. Това са дума. Колко човек? Ого, тук не. Аз и работи месо. Най-важното ми е хората. Оташа. Аз забравих, че имаме запалка. Ще подпалим. Та са биес някой. Или ти... О, бият я. Айде да я набием, братко. О, леле. Ето си я. О, месо. Трябваше ми. Болт. Поглеждаме честовете. Няма нищо интересно. О, лелета си идва. Ай, мамо! Си, бягаме. Каква си толкова бърза, ма? Бах ти. О, печелим. Печелим. Ох, майко. Добре, това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, ударете един лайк.